Исус каза да имаш един Бог и нему да се покланяш. И втората, най-голяма заповед, подобна ней, е тази да възлюбиш ближния като себе си. И ето, тази най-голяма заповед, вие облечените в чистотата на бялата престилка, с благословението от Бога, помагате на всеки, който е ближен. А кой е ближен? Всеки, който е изпаднал в беда. Защото лекарското изкуство е от Бога. И винаги църквата се моли не само за болните, но се моли и за вас, лекарите, които да укрепвате, Бог да ви благослави и да ви дава разум и сръчни ръце, да можете да помагате на своите ближни, на всички нас, които изпадаме в нужда. Всички вие, които сте облечени в тези бели престилки, които от любов към човека се трудите. Аз ви честитя празника на имунолоза. Тук, където е сърцето на университетската ни болница, така ще нарека храмът, посветен на Свети Георги, тук благодарствена молитва извършихме и извисихме глас към небето, за да благодарим и да попросим Божието благословение над вас, които се трудите най-вече в наша полза към всички нас, които изпадаме в затруднения физически. Нека Бог да ви благослови. Нека Бог да ви даде сили, сръчност и умения, за да можете да изпълнявате винаги тази втора най-голяма заповед – да възлюбиш ближния като себе си. На многая и благая лета на всички. Колеги, характерното за днешния ден имунологията е, че ние почестваме годината на 70 годишнината от създаването на Медицински университет в Пловдив. Едно знаменателно събитие, което започваме с официални тържества през следващия месец. С удоволствие съобщавам, че имаме и поздравителен адрес от директора на университетска болница Свети Георги Пловдив, професор Джамбазов. Драги моите колеги, с тези балони, които виждате, вероятно се чудите защо ги държим в ръцете си. Фондация Джефри Морган, която подпомага диагностиката, профилактиката и лечението на предишни типови дефицити, предоставя тези балони на всички имунологични дружества в света. С идеята на днешния ден те да бъдат пуснати в небето в знак на съпричастност към всички пациенти, които страдат от имуномедиране и заболяване. Нека да направим това име. Мисля, че това е дупката, защото те трябва да полетят, иначе вероятно ще се заклещат някъде в колоните. И с това благодаря на всички, които дойдоха. Моля да запалим по една свещичка за здраве и да вземем от осветения хляб. Благодаря на всички за присъствието. Започваме. Пак съм. Ето, он си мина.
бележка